Секциите в столичното 51-во СОУ Елисавета Багряна бяха отворени точно в 7 часа тази сутрин. Така беше дадено началото на изборния ден. Какво очаквате от изборния ден да се случи? Изборния ден очаквам много хора да дойдат да гласуват и приканвам също, които нали, се колебаят и се чудат за кой да изберат. Просто да дойдат и да дадат гласа си, независимо кой ще изберат. Какво е различното от днес, което се случва и защо е важно да се гласува? Важно е да се гласува, защото от тези избори зависи съдбата на всеки един от нас. Ние очакваме този, който ще изберем, да изпълнява своите задължения, да се грижи за гражданите, за благородяване на инфраструктурата, за всичко, което хората имат очаквания, че ще се случи. И от тях зависи едно наше бъдеще, което ние желаеме по-добро да бъде и да се развива страната ни. Минути след 7 дойде и първият гласоподавател, който упражни правото си на глас в една от секциите на 51-во СОУ. За каква София гласувахте? За чиста, справедлива, по-бърза, по-добра в образованието, по-добра в медицината, по-социална към гражданите си. А защо е важно да се гласува? Аз лично гласувам откакто имам право на глас. Винаги съм гласувала, дори и когато съм била в чужбина. Това е право. Как мога да не използвам правото си да определя кой ще управлява България, кой ще управлява София? Очаква се изборният ден да приключи в 20 часа. При опашки пред секциите той може да бъде удължен най-много с 1 час.